Моля, седнете в удобна поза за медитация. Затворете очите и моля, направете мула банд. Стиснете ануса, половите органи, дръпнете пъпа навътре и мислено сканирайте тялото си, като забележите къде срещате ограничено определение за това кой сте. И след това се отървете напълно от него. Освободете това ограничено мислене за себе си. Релаксирай. Отново вдишай. Мула банд. Сканирай тялото си и виж къде, какво мислиш за себе си, където се чувстваш ограничен, недостатъчен. Бъди искрен със себе си. Кажи си, ето това мисля за себе си, не съм достатъчно тънка, висока, не съм това, не съм онова. Ти си знаеш. Целта е да си спомниш истинската си същност. Освободи тези ограничени мисления. Издишай, освободи мула банд. Отново моля, вдишай. Дълбоко вдишване, задръж дъха вътре, мула банд. Мула банд е така нареченото кореново заключване, което бута енергията нагоре и ти помага по-ясно да видиш кое, какво, защо и как. Мислено сканирай тялото си и забележи къде има ограничено мислене, ограничено приемане за това кой си и сега се оттърви от това мислене. Айде, миличко, аз знам, че можеш да се справиш. Спомни си истинската ти същност. Релаксирай. Моля, вдишайте. Мула банд. Издърпайте пъпа навътре. Стиснете ануса, половите органи. Изправи се. И сканирай тялото си и виж къде срещаш ограничено определение, разбиране за това кой си. И се оттърви от това разбиране. Релаксирай. Още веднъж моля. Мула банд, задръж въздуха вътре и мислено сканирай тялото си и виж какви ограничени определения и разбирания имаш за себе си и след това се отърви от тях. Това не е Божията истина. Това не е Божия план за теб. Затова го освободи сега. Спомни си истинската ти същност. Освободи, пусни, релаксирай. Още веднъж моля, вдишай дълбоко, изправи се, мула банд. Сканирай тялото си и виж къде са тези ограничения, които сам си поставил или са заучени програми и мисления на другите. Освободи ги и си спомни истинската си същност. И релаксирай. Чудесно! Браво, миличко!